аз избрах по-трудния път да остана в една държава като Япония да живея. В смисъл по-трудния път, аз ако бях приключил с футбола и си бях дошъл тук, ще аз съм си много добре, ще си направя на школа, да си живуркам, да си изкарам лицензии и така нататък. Аз избрах по-трудния път да се боря с живота, с друга култура и така. Искам да остава там следа, една българска следа. Направих клуб от 2-3 години. Миналата година го регистрирахме. Вече една година и половина регистриран. Играя в първенствата на Япония. Имам около 58-60 деца са в момента. Имам 4 групи. Добре вървиме за сега. Има още върху какво да се работи, разбира се. Не се оплаквам, всеки ден съм зает, аз си работя сам, нямам помощници, нямам никой. Има само там двама човека, които ми помагат с документации и такива неща, които трябва да се правят. Иначе всичко си е в моите ръце. Дал съм, примерно, парите, които съм изкарал от футбол, съм и вложил, нали, в тази школа. И това е още взето, бориме се всеки ден и така. По-лесно или по-трудно в Япония, отколкото в България се осъществява един такъв процес? И как японците, приемат, че ти си все пак чужденец от една далечна култура, от една много далечна държава? Еми, много трудно, много трудно, много е по-трудно в Япония, отколкото в България. Аз затова ти преди малко казах, че ако си бях върнал тук, много по-лесно ще си направя нещата и за много време да си направя клуб и така нататък. Аз там около близо половин година съм чакал за документации и такива да си регистрирам клуба, не ми разрешаваха, въпреки че съм играл там и съм известен и ме познават хората. Доста по-трудно, пречи отбори, известен си, да не им взимаш деца и така нататък, знаеш какво е. И там го има това нещо. И затова доста трудно беше, но аз съм винаги бил с главата напред, съм винаги вървял и искам да се боря до края.